Nokia 6770 е наистина интересен телефон. Първоначално той се появи в Америка, брандиран от тамошният оператор AT&T под името Surge. Впоследствие обаче от Nokia си харесва модела и решиха да го пуснат на продажба из цяла Европа. Дизайнът на слайдера не е особено впечатляващ, като изключим пълната и изключително удобна за бързо писане клавиатура. Тя е съобразена с цялостната идея на телефона, сърфиране в интернет. Дисплеят му е малък, 2,4 инча, което е прилично за толкова компактно устройство, но впечатление правят и отпечатъците, които остават върху него. Операционната система е Symbian трето поколение, която не претендира с функционалност, но е лесна за употреба. Приложенията не са кой знае колко много. Имайки предвид, че телефонът е представен като средство за интернет комуникация, в него откриваме само Facebook, MySpace и OVMail. Браузърът е стандартния на Symbian. Има GPS и версия за OVMax. А колкото до камерата, 3,2 мегапикселова, без светкавица и автофокус. Nokia 6760 е наистина интересен телефон. Има симпатичен дизайн и перфектна клавиатура, а и се предлага в различна цветова гама. Може да бъде намерен в черен, бял или червен цвят, зависимо от предпочитанията. От характеристиките му можем да допуснем, че е насочен към младото и активно поколение в интернет. Той е много удобен за бързо писане, има интернет приложения и да, телефонът не поддържа Wi-Fi, това е минусът. Така че за интернет ще трябва да разчитате изцяло на 3G технология.